Добър ден, добър ден! Изключително ми е драго, аз съм Дом Ротар, неделя и е време, разбира се, за чекпоинт. Пред нас виждаме 4 дънни платки. Разбира се, някой от вас веднага ще каза, че размера има значение. Имаме ITX вариант, имаме Micro ATX вариант и имаме 2 ATX или ATX, кой както иска да му казва, варианти. Идеята на това видео е да отговорим на въпроса, има ли значение размера на дъната платка за представянето на нашата машина от една страна, и във втората половина на видеото ще ви покажа колко реално е полезен сайта на производителя на съответната дънна платка и каква информация можем да извадим от него. Дали не съвместим процесора, реално къде ни е TPM модула, какви RGB хедър имаме и да направим едно сравнение на моделите. Но преди това нека да си говорим по картинка. Това нещо, което виждаме в момента пред вас. Взел съм ви 4 модела на Aorus Elite, 4 модела, които са базирани на AMD с идеята да са максимално еднакви. Започваме с най-малкия модел, който е B450 Aorus Pro Wi-Fi. Какво първо разбираме от името? Първо разбираме, че има вграден Wi-Fi, т.е. няма нужда да си търсим допълнителни модули. Второто нещо, което обаче разбираме след като си отворим сайта с спецификациите, че вътре има вграден Bluetooth. И третото нещо, което разбираме е от i вътре, че говорим за мини ITX. Ще го погледнем това дъно и ще кажете, човече, какво по дяволите мога да сложа аз в него. Ами отговор е абсолютно всичко. Имате едно NVMe, което ви е скрито, нека да го покажа по правилен начин. Имате едно NVMe, което ви е скрито. Имате си PCIX по 16 лота, за да сложите видеокарта. Имате си двете плочки RAM, все пак AMD Ryzen, не Dual Channel. Имате си всички USB-та, било 3.1, било 3.0, било USB, реално 3.2, Gen 2, което ни е в червено. Всичките неща, които биха ни трябвали, за да имаме една геймърска машина. Тоест, по никакъв начин ние не сме се лишили от каквото иде. Това обаче е разликата след малко в спецификациите. Минаваме на M80X дъната платка, която ни е B550M Aorus Pro P. Това, което е много важно и веднага виждаме като разлика, е ясно размера. Тук говорим за 17 по 17 малка дъна платка. Тук имаме средния размер. Виждаме веднага 4 плочки RAM. Виждаме веднага, че имаме PCIX още 2 реално интерфейса, т.е. освен тук да сложим видеокарта, можем да сложим и да използваме първо звукова карта или wireless карта. Нямаме Wi-Fi обозначенията и погледнато по този начин, ясно, че имаме повече конектори на самата дъна платка, какви точно обаче с малко ще разгледаме, и Type-C нещата. Т.е. по никакъв начин размера към момента не ни лишава от основното, за което ние ще използваме компютъра, да играем игри. Все пак говорим за дъна от гейминг серията, те затова се водят гейминг motherboards. И тук имаме две дъни платки, едното ни е B450 Aorus Elite. Спокойно мога да кажа в момента, е едно от най-достъпните дъна, дъно, което е под 200 лева и едно дъно, което зверски много се предпочита в момента, защото буквално няма нещо, което да му липсва. Виждаме реално ATX размера, всички неща, които ги казах, ги има и тук, заедно с предния размер. Имаме повече PCIX и е абсолютно нормално да имаме и реално повече конектора на него. И тук отиваме на B550 Aorus Pro V2. Двете дъна, поставяне по този начин, реално, са абсолютно еднакви. Виждате ги. Обаче, ако се загледаме малко по-детално в тях, веднага ще видим разликата, че тук имаме два хитсинка за NVMe. Реално имаме, когато се хвали дъното, се усеща, че това е по-тежко. Виждаме реално, че имаме и доста голяма разлика в самия хитсинк. Т.е. тук би трябвало да държим една по-добра температура на дъната платка на самите VRM-и. И другото нещо, което разбираме по наименуването, е V2. V2 означава, че тази дънна платка е абсолютно обновена и може да работи директно с 5000-та серия. Докато тук, реално трябва да направим BIOS апдейт, тъй като не е V2.
Така че това са нещата, които са много важни. До момента, от дъното, което е много хубав размер, 17 на 17, до стандартните ATX размери, по никакъв начин ние нямаме разлика за реалното използване, гейминг, стриминг, създаване на съдържание и така нататък. Време е обаче да се гмурнем и да видим при самите спецификации къде са тези тънки разлики. Гледайте. Бам! Ето ни отново. Махнали сме двете големи дънни платки, тук са до мен, и сме сложили лаптопа, който специално Кико ми взе. Кико каза, помниш ли на времето как даваха под найем видеокасети? Аз казах да, той каза аз не помня. Но това е разликата в ЕГН-то. Така, помни. Вземах си за хокея там Mighty Ducks. Страхотно беше така. И в момента на моя екран, какво съм направил аз? Аз съм влязал в сайта на Gigabyte, gigabyte.com. Влязал съм си на дънни платки, избрал съм си сокет AM4 и съм нацъкал предварително 4-те дънни платки, за които говорих преди малко. Цъкнал съм ето тук отдолу Compare и то ми се е добавил долу в една обща графа. От тук цъкам Compare, т.е. сравни казано на български език, и започваме да гледаме реално едно по едно всяка дънна платка, като те се разделят на съответните параметри. Гледаме при процесори. На първо четене абсолютно никаква разлика. Сокета е еднакъв, чипсет е различен, B450, B550, така че това ни е ясно. Знаем обаче, че има много малка разлика между двата чипсета. Основно идва разликата от USB-тата и скоростите. Отиваме на RAM памет. Огромната разлика между четирите дънни платки е, че най-малкият модел има два слота за DDR4. Това е най-малкият модел, който има два слота. Но пак казвам, стъпваме на идеята, че Ryzen платформата е оптимизирана за работа в Dual Channel. Тоест, ти по принцип е най-добре, ако сложиш две RAM памет. 2x8, 2x16, 2x32 и така нататък. Всичко друго от гледна точка на слотове за RAM нямаме никакво лишение. Отварям една малка скоба. Реално при B550 чипсетите имаме по-големи мегахерци на оверклокт. Обаче, кой по дяволите ще използва RAM памет на 5400 мегахерца? Или 4733? Масово се използва на 3200 или 3600, много рядко на 4000. Тоест, това е един от тези параметри, които хубаво, ама за какво? Минаваме надолу. Продължаваме. Виждаме, че имаме вградено Integrated Graphics процесор, Onboard Graphics реално. Когато имаме процесор с вградено видео, което ние можем да използваме, виждаме какви реално са ни изходите. Обърнете внимание, че по никакъв начин малкото дъно не отстъпва тук на възможните ни варианти. Имаме си DisplayPort, имаме си и HDMI. И от тук започваме да си отговаряме защо на Запад все повече ITX-а малкият размер е предпочитан. Дори и за едни сериозни така решения. Отиваме на аудиото, насякъде имаме едно и също аудио, Realtek вградено. Дори и малкото дъно поддържа 7.1, т.е. по нищо не отстъпва. И отиваме при една от разликите. Нещо, което е много важно за тези от вас, които имат достъп до хубав интернет. Това е вградената LAN карта. Докато при първите два модела, B550 ATX вариантите, имаме 2.5 LAN вграден. Т.е. сериозна машина, 5 гигабита, 2.5 гигабита. При малкото дъно и при B550M Aorus Pro имаме съответно, тук имаме Realtek, т.е. най-слабия, но да речем най-евтиния вариант като чип за LAN карта. Иска само да видя дали тук лесно мога да ви го покажа, но преди не може да даде такъв зум. И разбира се, Intel гигабитова мрежа. Обърнете внимание, при всички дъни платки имаме гигабитова мрежа. Вече такова нещо като мегабитова мрежа няма. Минаваме надолу. Отиваме при голямата разлика. Така наречените expansion slots. Или това се визира какво имаме ние като допълнителни слотове на PCI Express-а. И тук е голямата разлика, нещо, което вече ви казах. Реално при
Малко дъно имаме вариант за, или така че ITX дънна платка имаме да добавим едно NVMe, което е скрито много прилежно ето тук отдолу и разбира се една видеокарта или едно устройство, което ние на PCI Express по 16. При другите съответно имаме повече слотове. Сега обаче ви задавам един въпрос, искам да ми отговорите като коментар. Колко PCI Express слота използвате в момента на вашата дънна платка? Ясно е, едно е видеокарта, какво друго, ако използвате, сте сложили. За да видите колко процента ще отговорят и реално, че нашите PCI Express слотове, ако не си Преслав Белев или господин Прас, стоят празни. И това е нещо, което е абсолютен факт, пак казвам, в примасовите машини. Това, което виждаме е, че реално BTRS ни IPS Aorus Elite на база експанзна слотовите поддържа Crossfire, нещо, което пък е спряно вече в новите видеокарти, т.е. тая технология е да поддържаш фар за ZAS, който е спрян от доста отдавна. Нали, поддържа го и какво? Storage Interface. Тук реално визираме какви NVMe-та можем да добавим и нещо, което е много важно и ето е разликата, която не можем да кажем с просто око е. Тук можем да добавим 4 SATI, на всякъде другаде можем да добавим по 6 SATI. Тоест 6 SATI, 6 SATI, 6 SATI. Въпросът е отново към вас е колко SATA продукта сте вързали в момента? SSD 1, Hard Disk 2, 3, 3, някой с записвачка, 3. Разбрахте за какво става дума. Тоест, ако не сте Преслав Белев, нали пак казвам, нормалният човек, той който се разхожда по листа, а не кара с Honda с пернишката регистрация, нали? Ясни са нещата. Така. Всякакви хора тук ми подсказват. Кикончо, колко SSD-та има? 3 SSD-та. Имаш ли NVMe? Е, ти затова имаш 3 SSD-та. Няма NVMe, има 3 SSD-та. Така. И отиваме при USB-тата. Нещо, което е важно от гледна точка на това, че трябва да има място къде да го вкараш. Хубаво така да го наречем. Виждате, имаме 6 USB-та отпред и 4 възможности да вържим, т.е. имаме 6 отзад и 4 отпред. Много интересно се получава така, като си говорим отпред и отзад за USB-та. При всички останали модели, дори и при този модел, мисля, че разликата е ясна, че тук имате нормално доста повече USB-та като вариант, сравнени с ето този бебок. Нали? Мисля, че, нали? Де се вика? Нещата стават ясни. Има ги. По никакъв начин, точно така, както отбеляза и Пресли, по никакъв начин вие не губите. Това е някакъв мит, нали, че като си вземеш малко дъно и ти се прецакал. Нали, пак казвам, по-скоро идеята, да. Значи при дънните платки размера не е толкова важен, както в други неща. Така, по-скоро това, което е обвързано с избора на една такава дънна платка, е, че най-вероятно ти имаш малко място или искаш да бъдеш мобилен и като го облечеш това дъно с компоненти и кутия, трябва да си готов в тази малка кутия, тъй като това да го сложиш в голяма кутия е все едно да сложиш кренвирж в коридор. Мисля, че са ясни нещата, вече сме говорили по темата. И идеята е, че тук, когато имаш малка кутия, ти си мобилен. Но трябва да си готов да имаш и една идея по-висока температура. Ясно е, на по-малко място си сложил повече неща, всички компютърни компоненти дигат температури сериозни, така че трябва да сте готови. Това обаче по никакъв начин няма да ви промени представянето на машината. Така, ето ни и вътрешните конектори. Тук мога да кажа, че големия минус на малкото дъно BTRS ни 50 е, че няма addressable header. Тоест по никакъв начин ти не можеш да вържиш, тъй като нямаш ARGB конектор. Не можеш директно да вържиш. Да, можеш да си добавиш контролер и така нататък, тъй като имаш достатъчно хедъри, от които можеш да го захраниш. Но
няма да можеш да го адресираш през софтуера на дъната плата. Което за хора, които правят малък билд, компактен, не е толкова определящо. Но всички други хедери, виждате ги и в момента пред вас, са на лице по абсолютно никакъв начин. Вие нямате загуба на нещо от важните конектори. И виждаме и, разбира се, TPM модула. Обръщам ви внимание, тук е едно от местата, където може да видите точния ви модел на TPM модула. За всички от вас, които искат да са на Windows 11. И ето тук ви пише GS-TPM2.0S модул only. Имате 5-6 модела TPM модули. Това е едното място, което може да видите. И вече отдолу имаме DisplayPort конектори, Operating System и виждате разликата в размерите. Говорим за 17 на 17, 24 на 24 и 30 на 30. Тоест, това ви е разликата в размерите. Нещо обаче, което е много важно и което вие може да получите като информация, когато сте в съответната дъна платка, цъкате си на дъното. И отиваме на support. Никой не гледа support. Не знам защо. Чудите се дали вашия процесор ще поддържа дънната платка. Еми отивате на CPU support. Да, някой от вас ще каже, човече, това е ясно. Абе, не е ясно. И давате Ctrl F, пишете 5600X и то веднага ви го намира и ви казва дори на коя версия трябва да си на биоса, за да ви работят нещата. Направено, лесно, елементарно, приятно. Чудите се обаче, тя е малко по-надълбоко. Какъв ми е TPM модула? Нещо, което много хора се притесняват и не знаят. Дали е нова дънна платка, дали е стара. Отивате на support list. И отивате не на Memory Support List, не на SSD, не на M2, а отивате на Manual. И на Manual, ако сте камбоджанец като господин Белев, си избирате Traditional Chinese или Korean, аз избирам English. Цъкате Download, зарежда ви файла, цъкате Ctrl F и пишете TPM. И автоматично ви показва, че имате TPM. Това е начинът, по който може да видите много нагледно какви хедъри имате в момента. Пишете TPM, цъкате си надолу и ето ви, казва ви кой ви е модела. Това ви е начинът, по който вие много бързо и точно може да разберете какъв е вашия TPM модул. Чудите се дали ръмта, която имате, ще е съвместима, макар че отварям скоба, не винаги ръмта я има. Отивате си на support list и си имате Memory Support List за съответната серия процесори. Matisse, Vermeer, Cezanne и си избирате кои са ви нещата. Отивате на Download, ако ви е Matisse процесора и ви излизат всички RAM памети, с които са тествани, на колко реално, дайте да малко зум, да видите. Тук хората си гледат часовниците. На колко реално вие като вариант теста на RAM-та и ето тук е много важно къде ви е тикчето Memory Socket Support. Обърнете внимание, че насякъде ни е отбелязано Dual Channel и само при някои модели имате Quad Channel. Пак обръщам внимание за всички хора, които така се чудят дали ако са 4 RAM памети ще има смисъл. Пак казвам, виждате на колко малко места имате съвместимост на 4 плочки RAM. И за финал, разбира се, какво сме направили ние в сайта на Gplay. Ние сме събрали базисните параметри, цъкате си сравнение и съответно видите как 4-те дънни платки, независимо от размера, реално най-голямата ни дънна платка, ATX, ето този модел, ни е на най-достъпна цена, 189 лева, защото пак към цената се определя от чипсета вътре. А B450 е доста достъпен чипсет, за разлика от B550. След това ни е Aorus Pro Wi-Fi, след това ни е Aorus Pro варианта и разбира се Pro V2, който ни е на най-скъпа цена, но наистина реално имаме така всичко. За финал, отварям една скоба за хората, които са фенове на звука и обичат да инвестират в слушалки, колони и така нататък. Много е важно да си гледате вградения чип, звуковата ви карта. Тук ви е AMP Up Audio. Ето, това ви е целият чип.
на другите трудно ще ви е дори да го намерите къде е чипа, което мисля, че е ясно, че тук нещата са много по-истински. Има ли смисъл да се взема отделна звукова карта? Има, ако слушалките са ви от 200 лева нагоре. Колкото са ви по-скъпи слушалките, не е overpriced, нали, като някои зелени марки, които ви изгарят ушите, а просто колкото са ви по-скъпи слушалките, толкова и има смисъл вие да инвестирате. Пак казвам, ако искате да усетите разликата. Ако си с слушалки от масов клас, няма никакъв смисъл. Така че това са нещата. Надявам се, че съм ви бил полезен. Надявам се, че съм ви разкрил тайните и как вие да оптимизирате вашия избор на дънна платка или най-малкото да ви е ясно какво реално може да вързвате на нея. Ако имате въпроси, моля, задайте ги като коментар под това видео. Аз съм Домбротар. Благодаря ви, че всяка неделя сме заедно в Checkpoint. Желая ви страхотен уикенд. И ще се видим в следващото видео. Чао!